За работата по случай. Тезата, която ще отстояваме днеска, е, че в този модерен и ефективен способ да обслужваме нашите клиенти, пациенти, възпитаници или ученици, ключовата роля за успеха е въпросът за отношенията и как ние, като професионалисти, във всяка една конкретна ситуация успяваме да ги управляваме. Целта на днешното представяне е да въведем няколко основни понятия от тази наука или от това знание за отношенията между хората, което ще направя аз в първите 30 минути на днешния ден. В останалата част от деня всеки един от вас, заедно с асистентите от нашия институт, ще участва в работата по един случай, за да проличи и за да може всеки да преживее основното послание на днешната конференция, че за да работиш по случай, трябва непрекъснато с половината от ума си да следиш отношенията, които се разгръщат между тези, които работят по случай. Целта да ви изложиме или да ви предложим да участвате в такъв опит е за да следите преживяванията си, да мислите интензивно и да формулирате някъде към третия час на днешния ден, от сега нататък, какво е вашето отношение към цялата тази идея? Заинтригувани ли сте? Привличали ли? Чувствате ли се по силата на вашата природа сродени с тази идея и така нататък? А след което ще очакваме да ни кажете тези неща и да ни попитате, било в пленарната ни сесия, било в индивидуалните срещи, за които ние ще се опитаме да осигурим атмосфера и време, по какъв начин и как да превърнете този метод в част от вашите професионални изяви. Има едно предварително условие, което е много важно, за да протече нашата дейност поучливо, и то е този формат, в който сега сте седнали, да бъде осмислен от всички. Този формат е такъв, защото ние сме подготвили 5 или 6 случая, всеки от които в една от тези групи, в които вие сте седнали, ще бъде
разглеждам паралелно от участниците в тази група за тези около час и половина, това, което ние ще предоставим за тази цел. Всяка една от тези групи ще има един модератор, един човек, който ще дава тона на нещата там. Сега, това, което е важно в тази група, е тя да бъде хетерогенна от гледна точка на професионалната ориентация и опит на хората, които участват в нея. Значи, хубаво е там да има и лекари, които са едната от основните групи хора, поканени тук, да има учители, да има социални работници, да има психолози, да има хора на администрацията, хора, които се занимават с управлението на всички тези процеси в сферата на социалните дейности. За работа по случая, с което днес ще работим. Работата по случая е подход, който държи сметка не само на съдържанието на услугата, а и на отношенията между хората при предоставянето на тази услуга. И тук се включват всички отношения. Между този, който получава услугата и този, който я дава. Между тези, които са се организирали, за да предоставят по-цялостна услуга. Между цялата тази компания от човек, който има потребност, други, които се опитват да я удовлетворят, и средата, в която това става. Така, всички отношения, които са преплетени едно с друго, представляват мрежата, в която ние сме потопени, имат значение, за да се получи сполучлива работа по случай. Когато казваме съдържание в това определение, ние имаме предвид такива неща като лечение, тогава когато случай е, да кажем, медицински. Или такива неща като социално подпомагане, когато случаят е социален. Или обучение, или възпитание, когато случая ангажира учители. Или неща свързани с взаимоотношения в колектив, с управление по силата на длъжностни роли и характеристики, тогава когато става дума за случай свързан с менеджмент, с управление и така нататък. Така, когато говорим за определение, за работа по случай, един много важен елемент е, че този подход на това извършителя, това е лекаря, социалния работник, учителя и т.н. с отговорност и за двете неща. И за това съдържанието да бъде добро и както трябва, и за това отношенията, в контекста на които това съдържание се довежда до потребността, за да я обслужи, трябва да бъде грижа на професионалиста, т.е. на всички нас, тогава когато работим с нашите клиенти. И дали това наистина става, този подход разработва критерии за добра практика и в основата на тези критерии са такива неща като естествените права на хората. Дълги са списъците с неща, които се опитват да уловят кои са естествените човешки права. Сред тях са такива неща като информирано съгласие, нещо с което лекарите непрекъснато работят, свободната воля, равнопоставеността, партньорството, качеството на живот, защитата от злоупотреба и насилие и правото за индивидуално развитие. Всичките тези неща остават извън темата на нашата работа днес. Но работата по случая предполага, че в фона на ума, в съзнанието на всички, които са се отдали на този подход, съществува яснота и подкрепа, разбиране, вълнение по въпроса за човешките права. Областите, в които е навлязла работата по случая, са много в лечението, в рехабилитацията, в образованието, в социалното обслужване, в управлението на службите. Причината за това е, че амбицията днес във всяка една от тези области на обслужване е да се даде дефинитивната услуга. Услугата, която ще разреши комплексността на случая на човека цялостно и задълго.
или това изисква експертиза от различни области. Такава експертиза работещите по случая приемат, че нито един от тях цялостно не притежава, но че групата или екипа, когато, особено когато е мултидисциплинарен и съдържа хора, които по различен начин са се обучавали, които в различни теоретични системи са формирали себе си, които донасят в конкретния случай разнообразието на своите гледни точки, и тези хора са приели ценностите на работа по случай, те могат да се споразумеят така и така да си партнират, че наистина специфично да разрешат случая по начин, по който той най-пълно ще посрещне очакванията и потребностите на лице. Тоест, в самата мисъл, в самата идея за работа по случая е залегнал въпроса да се работи на много високо, да се работи с много високо качество, да се постигне по въпроса за проблемите на един човек максимума, който състоянието позволява. Сега, за да имаме някаква обща база за това как отношенията между хората служат като фон и принцип в работата по случая, е важно да държим в ума си две неща. Че ние сме природни, живи системи и заедно с това сме изпълнители на определени роли и длъжности в работите, в трудовата дейност, която сме предприели. Ние говорим за тези две наши природи, които съжителстват във всеки един от нас, като в предмета на отношенията между хората различаваме от една страна природни отношения. Това са отношенията, в които хората встъпват в качеството си на живи системи. Тоест на системи, които създават и отглеждат други хора. Водят своя живот и участват в живота на други. Но същото това време, за да имаме работа по случая, същите тези природни системи, живи хора, участват един с друг в делови отношения. Това са отношения, в които ние встъпваме, за да изпълним задачи, които са външни спрямо нас като природни същества. Тоест като живи системи. Сега, и това е трудното изречение, третия булет. Перете поглед в него. Отношенията между хората в хода на помагащите професии принадлежат към деловите отношения, т.е. към втората категория. Това, което ние днес ще правим в работата по случай, ще бъде от позициите на нашето експертно знание като учители, лекари и така нататък. Това са деловите отношения, които ние създаваме.